Тренодов ще снимам с Иван Шатев. Поредният клип за Майнкрафт. Да, 11.1. Ето го тук. Кажи си, ми кажи здравей по небе. Здравейте. Дай му здравей. Без да исках да ударих. И това ми взе меча. Какво? Меча аз го бях намерил. Не, той беше в честа, обаче чак първо, нали, ние първо си намерихме село. Да, си намерихме село и се убивахме, защото се ядосахме един на друг. Но след което убихме всички граждани. Сега се мъчим да обзаведем къщата, стаечката ни, в която спим по-скоро. И скоро ще трябва да спим. И Вейн намери там до едни печки чести и си взе меча. А той не е баш, не го фана гражданите. И после той умря и му взех меча. Не, ти умря повече пъти, ама после. Да, ама кой намери леглата, бе? В момента, нали, едното легло е при тебе, не дей се прави. Айде, бе. Сейчас му направи трето. Виждам, ти си там в градинката. Ние взехме цялата царевица, такива неща. Цели на век от царевица, път ти се набил главата. Ами имаше и царевица, бе, тук. Моля, че не използвате скил думи в къщи. О, кога се прави сега? Аре, пустили да пия, да спим, защото... Пустили, нали? Да, пустили да гласа спим. Аре, аз съм заспал. Аз съм заспал. Кой те пита? Извинявайте, че ще спим по време на играта, ама какво се прави? Анто няма как бе да спим. Той тук слагаш нещо в честа. Слагай книгите в честа. Ще прави букшопове. Окей. В честа? Да, който сложи. Книги всичките ли бе? Да, не ти трябва, то не ти трябва. Ето ти. Всички. Готови са 25. 21 бе. 22. Аре, готови. Тя както и да. Там, тук защото нещо като сложи вратата, нищо не става. Иначе тук искаме да поставим врата между тези. Ама не става нещо. Много грозно ставаше и го манах. Не само грозното, самото това не се ставаше. Че пик ми се хили. Той знае за какво. Има си причини. Мукве бе. Ще я мудре, бе. Ти ма нервиш. Чакай. Чакай. Стига, бе, брат. Престани. Бе. Не си направил изход. Как да излезна от това? Затрати го разбъня. Защото има едно прасе, което искам да го убия. Може от другата смина, от другата страна ще минаш. Няма се разкарвам. Разкарвай. От това ска се разкарваш, нали да си чупиш стената. Днес снимаме овени, да снимаме у нас. Голяма работа, бе. Има ли смисъл къде снимаме? Има. Има ли смисъл къде снимаме? Въобще не ме наяда това, бе. Селената повече ме наяда. Вой. Ябълката. Ябълка? Да, виж. 3 ябълчици. То ти ми даде, то де знам откъде си ги взел. Това аз му ги дадах на Вейн. Толка. Аре да намеря някакво нещо. Добре, следим нещо. Аз знам къде има пеща. Чакай, бе. Чакай, това ги не мога да не го убия просто. Чакай, бе. Знам къде има. Чакай, бе. Ще се мавра в кладенеца. Ето тук има пеща, виждаш. Опа. Ай, че си сега ще сложа факел. Има път, ако не знаеш. Да. Кой направи път? Да. О, пак се прибих. Аз прибих. Не се прибиваме само. Поне имаме факел. Има прилепче. Прилеп бил. Да, бе, мързо. Имаме Не тук... му стана на факел. Имаме торчове, аз имам 3. Готово. Аре, слагай. Нема се навирам в тъмница. В тъмница, нали? В тъмница. Вой, зомби! Давай, слагай факлата и да го бием. Аз го бия. Убивай го, че аз нямам меч, защото ти ми взе меча. И там има още едно идва. Аз идвам ти помагам. Това ще отрепа.
Там къде си наборят на име. Ама бъх. Чай, не съм си взел мече сега. Да се намира вели навътре. Абе, давай. Ще рискувам. Не може па да... Нямаме факли. Няма факли. Аз нямам факла. То ясно. Тогава взимай и... Да излизаме, няма да си вземе факлите, бе, да сечат. Ага. Тук има пролеп. Уби ли го? Помниш. Да седят ли факлите? Да, ще седят, като съберем още. Че малко човек, аз нещо. Той аз нищо не виждам. Ти... ето видях. Следи ма просто. Да, бе, аз тебе не виждам. Ти... Ето. Ама сега влизам навътре. Ето на тук е пътя. Ето на тук. Ето така. Добре, че сме оставили факли. И аз вече съм горе почти. Къде си горе? Почти съм горе вече. Как ти? А ти? Не. Ти си в някаква супер тъмната стаичка. Да ме виждам, виж. Аз вече съм горе. Знаеш? Ти пак си копал да ти се знаеш. Не съм копала, просто нямаше някои места да се изкача. Аз съм вече на къщата. Да те измъкна. Да си смъкна. Вой, да ти се не найдеше. Значи намерихме 2 зомбите и ги пребихме. Аз чам до едни прасети и да те спася. Виждам ти името. Само ме спасяваш, аз съм не тъпа. Малко се падаш така. Не. Вече ма садва, Зои. Зои ма садва като... Знаеш, че не по нас. Той има 2 зомби. Кажи ми. Да му отнеш. Не. Една. Сега да те прецакат, а другото е да се натъжиш. Тъжен, бе. Да се натъжиш, тъжен. Какво е значението, брат? Тъжен. Тя съм в къщата почти на неща. Аз не съм. Аз съм да убия, нали? Бай, пак не се доял. То много бързо яде, бе, брат. Бързо му се дояжда. Бързо му се дояжда, бе. То с това не може да се яде, виж. Това не може да се яде. Знам. Не може. Че аз имам пържоли. Как е да кажи пържоли? Аз нямам пържоли. Ама аз му ти дам. Имам и цяло пиле още. Пържоли аз. Това е някаква сива овца. Сега ще убия, братче. За първи път си виждал си вълк. Даваше ми бе сиво купче. Ето, даде ми. Такова Къде си? прави легло. Вяво ли го лежа стане? Да. Не, аз не виждам. Стой там, където си, бе. Стой там, където си. Казвам. Аз не, че не те виждам. Ама... Ето. Това е нашата. Чакай, до кравата да я убия. Той пак ще му се доведе, няма какво после да ям. Ще му убия. Тук не са хили. Кой знае за какво? Има си причина, не мога да я кажем. Да, има си причини. Той си хили за някакви бебешки работи. Бебешки? Добре. Разбирам. Тя не мога да видя, брат. Аз не... аз те виждам. Не те виждам. Не те виждам нещо. И в боса. Вейн боса. Ние сме босове тук, ги бахтевен като босове. Да, хората сигурно разбраха. Не е нужно да повтаряш. Бах ти, че врие. Какво? Какво ми казва? Айде, слагай куп. Айде, слагай, бе. Тей. Не мудря. Без да искам да... Аз да съм искал. Аре, лягаме да спим. Не, викам това. Аз се лягаме. Аре, сега да идем някъде последно за хората да ни видят, че отиваме някъде и... Пещерата да се наведем Да. тъмното. Мария, ама нямаме торчове. Това е проблема. Направо да не се навяваш, че това си.
Маре някакъв другаде тогава. Защото то ще е без интерес, да става малко време. Имам кокали. 2 кокала има. Тук около нас има някакви прасета, не базикам. Виж, с кокал мога да бъхта. Стига бе, вземи такова. Ти само. Мопре, бе. То нищо не става. Айде, бе. Тя зеленикви. Ти славата. За последно сега ще се навера в пещерата, да базикам ви. Сега спираме малко на пауза. Отново се върнахме. Пичве. Его там влак, мадафака. Тук там колелата на колата, малко мадафака. водичка, че се ожаднява. Вие знаете как е. Не, никой не знае как е. Може би, защото не са като теб. Те знаят. За разлика от теб. Защото наистина след малко трябва да спим и не спим ли се хора, загасиме клипа. Може и да преди да легнем да спим, защото нещо стана дълго. Колко минути? 11, 13, 12. Извинявайте, че не качваме толкова големи клипове, но просто телефона ми не мога да качи повече от 15. По-малко от 5. Да, повече, то по-малко. Не може просто... Не действа, хвиля. Оле, левени. Тук ми каркори корема. Извинете. То се чува се едно, брат. Някакво чудовище. Повръжда. И затова ни е смешно през целия клип. Но нормално човек да му каркори, Каркори, бе. Не, каркори. Някакво паячище тук ме удря. А мене скелет ме удря. Опиташ ли ме? То ти си ми взел меча. Ой, мен тук са две само. Крипър! Крипър! Ме убиха. Супер. Мен не. Извинявай, трама тук ме убиха. Вени босът was playing зомби. Да, пише, че ще те убие. Ще убил зомби. Как може зомби да те убие? Защото ми бяха и паяки зомби. Тук ми се навряха и паяки зомби. Ти мога ги убиеш, ти да не си. Да. Вай, аз на мен ми остават 2 сърца. И си ми убит. Остават пълни. Аре, убиха ме. Ние спираме клипа. Ние спираме клипа, хора, защото ни убиха. Довиждане.